Внимание! Фразата, която не бива да пренебрегвате, ако очаквате завръщането на Исус. Господ Исус каза: „И като бяха Ноевите дни, така ще бъде пришествието на човешкия син. Затова бъдете и вие готови, защото в час, когато го не мислите, човешкия син иде.“ Забелязахте ли важната фраза в това, което каза Исус? Човешкият син. Това ни показва, че когато Исус се завърне в последните дни, Той ще дойде отново като човешки син. Какво означава човешки син? Това се отнася за този, който е роден от човек и притежава нормална човечност, точно както Исус. Изглежда обикновен външно, но всъщност е самия Бог. Как можем да го разпознаем? Ключът е да слушаме Неговия глас. Както каза Господ Исус: „Моите овце слушат гласа ми.“ Сега човешкият син вече е дошъл. Искате ли да чуете Неговите изказвания? Знаете ли как можете да посрещнете Господа? Моля, кликнете върху линка на началната страница, където свещеникът ще продължи да споделя с вас.